Здравейте! Аз се казвам Димитър и сега ще ви покажа как лесно може да купите на лизинг от Electron.bg. Първо да изберем продукт. Аз си търся телевизор. От познати съм чул, че Philips в момента са номер 1. Ето този модел на промоция ми се струва чудесен. Ще го поръчам. Натискам бутонът Купи. Няма да пазарувам повече, така че ще се насоча към финализиране на поръчката. Натискам Финализиране. Ако имах регистрация, щях направо да си попълня имейлът и паролата и щях да продължа. Но аз съм нов клиент и ще трябва да се регистрирам. Обърнете внимание, че сайтът позволява и поръчка без регистрация, но тази поръчка поддържа единствено и само плащане с наложен платеж при получаването на продуктите. Този начин на поръчка без регистрация не поддържа лизинг. Затова аз ще се регистрирам. Натискам регистрация. Аз съм физическо лице, но и да бях юридическо, щях да попълня някои данни на фирмата. Избирам физическо лице. Аз съм мъж. Попълвам всички полета, които са задължителни и са отбелязани с червена снежинка. В полето за населено място попълвам само името на населеното място, без град или село преди това. Аз съм от София, затова просто ще изпиша София. Както виждате, системата сама подсказва населените места, които започват с тези букви. Избирам София, улица, моят имейл, телефонът ми, и парола. Натискам бутона Продължи. Регистрацията ми е успешно приета. Продължавам нататък с покупката. На следващата стъпка трябва да избера начина на доставка. Имам няколко опции. Не ми трябва нито експресна доставка, нито доставка с фиксиран период от 1 час. Така че избирам най-простия начин, безплатна доставка. Това е най-евтиното. И продължавам към следващата стъпка. В начин на плащане ще избера разплащане на кредит от TBI. Точно тук ще кандидатствам за лизинг. В подменюто веднага се зарежда сумата на продукта, 899,90. Срок на кредита се е заредил от 12 месеца, което е стандартно, но аз искам да изплащам за 6 месеца. Преизчисляват се месечна вноска, общо заплащане ГПР. Давам съгласието си, че личните ми данни могат да се обработват от TBI. Чеквам съгласие. По-долу във формата трябва да попълня също и ЕГН-то си. Тук също задължителни са полетата, означени с снежинки. Адресът по лична карта ми е точно като адресът за доставка, така че просто ще копирам по-горе същото.
Прочитам общото условие за онлайн покупка на кредит. И чекам, че съм се запознал и съгласил с тях. Мога да оставя коментар към покупката си, ако имам някаква бележка, някакво допълнително изискване, нещо в свободен текст, аз нямам такова и продължавам към следващата стъпка. Следващата стъпка показва всичката налична информация и данни, които съм дал, за да проверя дали са ми вярни. Адресът за доставка ми е такъв, продуктът ми е този, информацията за кредита е тази, така че аз потвърждавам моята покупка. Покупката ми е успешно оформена, а данните за лизинг и искането ми са изпратени към TBI. До 20 минути ще получа обаждане от служител на TBI и ще бъда одобрен или отхвърлен за кредита. Това е. Приятно пазаруване!